Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Roblox Doors. Имаме неща за довършване там. И разбира се, да се надяваме, че днес ще успеем да минем 50-то ниво. Преди това да се случи, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се, да се абонирате за канала ми, ако сте нови. И за последен път този месец искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод в техния сайт, а именно Хекс. Използвайки него може да получите първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро, при втори бонус до 50% и при трети отново до 100. Това важи само за нови акаунти и разбира се не играйте казино, ако сте под 18. Линк към техният сайт долу в описанието, а днес също по някое време ще бъда и на живо в Twitch профил ми, така че може да наминете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Виж, ти си с трите глави, аз съм с крилата. Заедно правим един невероятен звяр. Или там каквото е. Дракон. Не мога повярвам колко го съсипа това изречение. Съжалявам. Какво трябваше да кажа? Егидорка поне да беше казал това. Това се съм си го има това. О, брат, той е асансьор. Махам. Бале, мази музичката асансьора. Не. Готово, кацнахме. Как бяха... С shift се кляка или си. Така, взимаме. И започваме, врата номер едно. Остре, искам много да внимаваш да не ти свалят кръв някакви простотии. Да, разбрахме как работят нещата. Като видел най-гнусната буба, просто гледам в нея. Да, и я търсиш. Буба лази, нещо отражи. Ама ако ме охапе паяк, нямам да така. Ако те охапе паяк, знам. Намери ключа. Шкафа на шефа. Отваряй. Днеска ще стигнем до 80-та врата, само гледай. Вярваш си твърде много. Аз мисля, че натам обаче има чудовища, които все още не сме срещали. Най-вероятно ще ни изядат. Чакай, с Shift, с Control, с C, абсолютно всички бутори, които му правят нещо, само клякат. Еми да ти пречат. Така, внимай да не ми... взех такова. Запалка, която... Ой, сето да се клякаш. Която е използвана? Защо играта ми дава използвана запалка? Много готино. Така още малко си дигна звука, защото мисля, че няма да чуя нещо. Не го гледай! Не го гледай! Не, просто не го гледай! Ама аз не видях какво си направил. Минавай отстрани за това, брат. Свали ми половината кръв. Пак ти мизерното създание. Аз съм 75%. Оф! Еми аз не нарочно го погледнах. Чакай, what the fuck? И аз то буквално нямаше... За първи път ще влизаме в шахта. О, найс. Няма да си останем тука. Айде, нали? Аз това предлагам. Как си загубих толкова много кръв заради така... Влизай! Чай да дойде. Няма къде да влеза! Мах ти паниката си. Идва! Да, но по-мо бавно идва. Да, затова ти казвам не бързай. Вънка. Да си увелича още малко звука, че това нещо едва го чувам. Така. Добре. Еми, я да видим, нагоре няма нищо. Не бе, не влизай, за какво влизаш? Не бе, аз влязах без да искам. Трябва да си намерим хелп. Я да видя дали... Не, не гери към зеленото, синьото там. Да. Ау, шит. Това е запушено. Още съм гледнал. Монстър, от тука, от тука. Къде си? Надясно! Ето така, да. Пак ти гадорията, това преди го нямаше! Запалка, вземи запалка! Що аз да я взема, си ли ти ютубър? Аз имам запалка! Лепенка, хилнах се, на 75 съм. Или поне аз така си мисля. Добре, 15-та врата, любимото ми число! Чакай, внимавай. Да не излезе някой демон. Тука трябва да има хил. Има твърде много шкафове. Това си ти, нали? Аха. Монстъра. Най-големия демон. Виж кой има тук. Чакай. Супер. Един път не ми се е налагало да се скрия под леглото. Намерих ключа. Ей, на мен. Чакай. Все пак разделяй всичките шкафове. Аз доста пари събрах. Аз за парите го правя, не за друго. Още един хил, аз или ти? Ти. Добре. Готово, на 80 съм някъде, мисля.
Значи сме горе до едно и също. Тук е претърсено всичко, остана само още една стая. Тук не знам дали се отваря всичко. Чувам някакви странни звуци, надявам се нещо да не ми изпищи на екрана, че ще откача. Така. Всичко е чисто. Пари, охо, и в титаж кава пари. Ето този шкаф евентуално не сме проверили, 107. Да, той не сме го видяли. Щяхме да изпусам един. Еми, готови сме, давай отваряй. Идвам. Мале, за тая врата има странни звуци. О, брат, очикат някакъв кит. И мале да няма синя светлина. О, дълъг коридор. Не, добре, това е най-безопасното място. Тук се чувствам много добре. Да. Парички. Така. Ай, шефе. Мале, вратата бъгна малко. И? Чакай, тука ще дойде псът. Тука ще дойде псът, да знаеш. Пускай ли запалка? Еми пусти си я, давай. Да, тука. Брат, не го чух! Или го... Визи. What, какво стара, бе? Да, намери ручката. Пускай ми, ще погледна! Погледна го, стърза глас, не него, не той мене. Аз също това съм го видял. Без дискам и се оплаших. А не, как го стресирах с тия моите три глави? Ще го лапим, майка. Пак ме псъска, ей, ще та видя! Ето е ръчката, давай нагоре! Е, запалката ще ми свърши. И на мене, много лошо. Давай газ. Готово. Добре, стига толкова запалка. Я отравам и нова. Между другото, само веднъж ми дойде това чудо. Мен два пъти. Ама първия път, разбираш, аз не знаех, че е там и просто се обърнах, аз го разкарах, обаче се стреснах. Пъгълчето, я? Не мигна нищо, супер. А, мигна, как? Чакай, ма идва. Идва! Шкаф! Мале, вязах в последната милисекунда, човек! Аз го видях как мина. Това на мен не ми мигна нищо, аз нямаше да вяза, че ще ме фане това, ако не беше ти тук. Как бе, мигна всичко? То много бързо мига. Пише печатна машина, какво става тук? Да, да си на... Цак. Аре, искам да напиша нещо. Давай напред. О, тропа на шкафове, внимавай. Не отваряй. Да. Хил. Озе. Ти го взе. О, извиняй. Нищо бе, аз съм на доста. Пари. И отваряш кафа, че двама не става. Пари, готово. Ами... Ама едните пари... Чакай, ти къде вземеш пари, са си само за тебе ли? Ти колко имаш в момента? 140. Аз съм 220. А не ме, чакай, от кои? Чакай. Златните пари колко са ти? Е, за златните ти говоря. А другите? 130. Значи аз повече пари съм взел наистина. Опа! Само ще си отварям шкафове, ти какво си мислиш? Мизерник такъв. Давай пак сме в шахтата. Пак не иди такова. Мале, че ме стресна, като го чух това. То явно играта отчита колко сме играли и ни дава по-трудни и интересни неща вече. Евентуално може да. Така, тука няма нищо. Шкаф, пари. Не, бе! Ще отворя долните. Не! То няма. Внимавай. Иди нагоре по стълбите. Кучи сме на 50-та стая. Оле, майко. Чувам нещо отзад. Бъди готов да се скрием. Да. Или пък не. Пари. За тази. О, то тропаляви като чудовище, брат. Леле. Той е чудовище. Взех ключа. Големо е чудовище. Така. И отивам да отварям. 28-ма врата. А, 29-та са. Това е някаква душевна музика. Да, внимавай. А, тука си има пси, да знаеш. Дай бързо. Добре, преминах. А, влизай! Влезе в моя шкаф, буху. Ти влезе в моя! Айде, излизай, бързо. Така. То пък става само с шкафа. Оранжи отвънка, бе. То отвън май по-страшно, отколкото вътре. Да, между другото. Мига. Къде мигна, бе? Мигна, върни се. Абе, маняк. Може ли да е било друго мигло? Какво е това? О, очи! Да знаеш, че пак ще бягаме. Запалка, взимам я. А, може да си... Не, аз я оставих всъщност, да. Моята е празна почти. Ама може да я вземеш, ако искаш.
Не, той моята е празна. Така, чай да се извага. Аз между другото, като ни подгоним... Ай, сам вече мигна. Чакай. Прайс. Чакай! Няма никой. Решетка, бе, решетка, визи тука. О, да. Аз се чудя какво стана. Така, чакай. Нали знаеш, ако видим прав коридор, още стая с очички. Маняк! Тичай! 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 Сега не трябва да спираме. Ще е помощ. Малко езо, те сега ще се спауне. О, няма ли? Чак на крали ще се появи. Аре бе, не, не е тук, бе, забравили. На мен спира се. Напред продължавай. Е, сега. Ето тук идва. Аааа, гад мръсна. Остана ми за 3 секунди запалка. Чакай, чакай да се пробра шкафа преди. Да, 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 шкафовете. Кил, взимам. Настоу! Оооо, малката глава, голямото тяло. Беги! Бегай, баце! Така. Газ, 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 да не те хваща! Че миналия път те захапа за газа. Не, бе, опарих се на огъня пред. А, да, ти на огъня, верно. Брата, аз обърках старата! Майната ти умрях! Дългия коридор. Бъди готов за бягане. Не е тоя коридор. Втори рум. Абе, след очите коридора. Абе, греши, не е тоя коридор. 37-ма стая е това. Не е тоя коридор е. Аз какво ти казвам, че е тоя коридор? Да, да, да. Втори рум, тела ми бе, мърша! И сега гледаш аз обе. Те убия! Аз преди без исках сгавих! Надляво! Наляво сме да правя, не знам дясно! Надясно! Огин! Давай, шефе, нема ме панеш! Нега за ми е, батко! Добре, избягахме! Айде, шефе! Ето го! Чао! Леле, къв е дълъг! Продължава да тропа, тропай се. Картина. Просто така. Добре, идва част с картинките да си ги местим, да си ги цъкаме. Така. А, някаква сянка на монстъра. What? А, не, това е. Превижда ми се. Някаква сянка, това е бъгава сянка с пук. Дай ми ключ зад. Главите ти какви сенки правят обаче, да ти имам тъпите глави. Не отваряй шкафове. О, шкаф. Пари! Пари, мой, всичко мое. Мадре! Отвори! Тъпаро! Връща ми, излизай! Да, това се връща! Дай, те да умрим за малко! Излизай! Бързо! Насам! Аз излязах пред него два пъти, брат! Ей! Дебил, не ми даваше да вляза! Не ми даваше да вляза в шкафа ти! Вътре съм аз, какво няма място за двама? Мале, Точо! Човек, разбира си! Влизам и той ми минава зад газа! Айде! Айде да лутнем тук кюш зон! Дай ми го зон! Няма, еми готови сме! Така, айде, ние сме! Ти си се, аз се... Точо ми изгаври! Клякай, клякай, клякай! Ааа... Намерих една. Добре, взимай я. Внимавай. Ром с 3. Къде си, Васе? Тука съм, сляпе. Стой, оглеждай се. Те са много на гъсто, само да ти кажа. Аз преди като си гледах клипа, човек, знаеш колко бях стървал. Тук има книга. Видях една, намерих още една, втора. Ма ти ги взе всичките, мизерник. Идва тук, не на тази. Да, усетих. Монстре, не! Пах ти, мизерното създание си. Това ми взе всичко живо. А, то ми ги показва и на мен. Готово, взех още една. Колко ни трябваха? Да, три. Пет. Пет, добре.
Аз от тази страна съм стъкнал леко, така че... Още една намерих! Браво. Намери третата, аз тук ще го разсейвам. Е, шашавец! Шашавец, видя ме! Шкафа, шкафа, шкафа! Намираш ли може шкафа, аз го бейто наручу към мен. Добре, давай! Идва към тебе, внимавай! Капал съм, споко. Човек, не виждам. О, къде бе? Не знам, много е близо до мен. Да, до мене. От моята страна няма повече, всичко е при тебе. Това полудя. Еми от моята няма. Качи се на стълбите отгоре, давай сега, давай. Чакай, чакай, не тичай бе, не тичай, не тичай, чува ни така. Това отгоре ти казват бе. А, аз мислях, че... Еми няма майса, горе другите книги. Та, фак, няма. Попълете при мен. Така? Попълете при мен, аз съм вътре. Влязох в гардероба. Махна ли се от гардероба ми? Идва при мен, горе съм! Ама той горе, да, горе идва! Вземи книгата, ако можеш. Тя горе книгата. Добре, дойде към мене. Намерих я. Добре, браво! Аз сега ще взема това за и ще го разсеям да отключиш вратата. Стой! Скри се в гардероба, ако искаш. Няма нужда. Така. Не! А между другото чува отварянето на гардероби. Добре, аз съм до гардероб и чакам ти от трибуната. Чакай. Не, не! Мале! Василе, на тебе бяха да гледи! Ей, к***а, ела тука, чекай! Можеш ли да го разсееш? Това се опитвам да направя. Взех листчето! Разсейвам го, ама не ме вижда. Шефе, виж ме. Пред мене! Видяме, видяме. Не, а, да, да. Идва за теб пак. Разсейвам го. Брат, чарджа ми се! Може телепорта при теб. Да, видях. Бъди готов за мишката ляво и дясно, аз това преди го забравих. Аз не искам ще те мина, ей, ще те скъсам. Е, няма как, ще се стигне. Няма да се стигне. Със се умръсен. Клякай. Не се е налагало. Отивай наляво ти. Една книга. Втора книга. Браво, бе. Така. Той идва към мен. Монстър е ходи клекнал, така те чува! Нека ме чува, не идва към мене. Дава ми го мъкнеш към мен! Само да ти кажа, това не е вярно. О, боже мой. Пред мене. Не е пред теб. Мърка съм. Брат, имаше шкаф пред тебе. Трябва да те гони. Пак ти късмета извади. Книга? Стъкна! Стъкна! Не, не! Още една книга? Аз взех две книги наведнъж. Найс. Последна книга ни трябва. Тука при мен няма. Проверих ли всички. Качи се нагоре. Е, то последната да винаги е горе, май. То е горе, там в момента. Добре, аз ще опитам да я взема, не, ти отиди на бюрото. Чакай. Добре. Към бюрото съм. Това при мен е при... Аз съм... Ма не отиди... Добре, отиди ти за мишката, като чето си при мен.
Добре, добре, добре. Как да се горе, ей, слизай долу. А, не, пред мене. Ето, виждаме. При мен. На къде? Кача се горе. Брат, качвай се горе, той е тука. Шушур. На къде бяга? Аз го връщам при мене тук, бе. Не го връщаш, тука е. Ей, ух. Той се качи нагоре. Гоше. Ява бе, Гоше. А той не ми обръща внимание. Горе, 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 горе. Стой, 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 кликни, кликни, моля ти се. Аз си много привлека. Ти къде си въобще? За тебе съм. Ей, шнорхи умръсен. Монстре, видяте? Знам. Зели... Това, ни това и двамата трябва да го взема, май. Не, не. А, монстре... Няма да влизам в кафа. Идва. Брат, защо тичаш? Този го пише в инструкциите на играта и преди като умряхме да не ходиш прав. И ти тичаш. Али? Аз имам това. Така, сега ще ме вижда по-лесно. Взех го. Аз стичам, за да го привличам по-скоро. Така, отивам за последната книга, ако мога. Добре? Идва за тебе. Не идва за мене. Беше тръгнал. Книгата на много лесно място, взех я! Браво! Влизам в шкафа! Ей, Сарсузин! Само ми, само ми го разкарай! Сарсузин! Чекай, чекай, чекай! Аре, бе, кипчеки, харесваш ли? Кажи къде се махне! Върти се в кръг, бе, пич! Стъкнах го! Слезни, бе, мамин златен, слезни! Слезни! Махна ли го? Горе долу. Май се връща пак. Къде? При мен е горе долу. Добре, долу съм. Пред мен е. Кода е? О, почна, почна, почна. Трябва да ги нацелвам. Кода е? Тихо. Ма ти знаеш ли го? Е, чакай, че игра на шкафа, бе. Що ми го правиш тогава след това смишка? О, мина. Чакай. Седем. Седем, пет, седем, пет, шест. Седем... Казвай ми формички, тя ще ти казвам кода за тях. Седем, шест, чакай, липсва ни квадрат, нямаме квадрат. Сериозно ли? Седем... Къде ще намеря маз квадрат, бе, пич? Ти добре ли си? И хикс ни трябва! Намери книга. Да, бе, отваря! Квадрата е едно. Значи започва с едно. Аз знам къде е последната. Отляво. Стой, отивам. Едно, седем, шест, седем. Едно, седем, шест, седем. Да, така е за момента кода. Та книга на много трудно място, обаче трябва пак да се кача горе. О, пак. Може ще му привлечеш вниманието. И в момента май съм го повлякал. Добре. Качвам се. Чур за тебе. Саши! Качих се! Намерих я! Девет! Ама това не е хикс! Гей, какъв е жалък, ема тука е!
Не мога ма видиш, не мога ма фанеш. Има маса пред тебе, нещастник, не мога ма пипнеш. Три! Стъкнал съм го, Васе. Не, Игор, ти той обетна се по тебе. Край. Тихо! Как е шофта? Е, каполют! Кабдут! Мале! Мале! Уцелах! Я сложим играта, тихо! Намерих хода! Разкарай го, моля ти се! На вратата ми е споко. Коя вратата? Излизам ли? Излизай! В шкаф съм! Има е такова! Ми диша. Направи го. Тръгна към тебе, май. А. Какво се обратно тича? Монстър е шумра! А. Бетна го малко. Ама не мога повече. Брате, знам как се въвежда. Едно. Айде, бе, върни се, тук върни се. Арай, Хабдутин. Не! Хабдутин при мене, бе, аз го водя. На къде го водиш? Горе. Къде горе, бе? Слезе, върна се. Ело тук, бе. Брат, как се активира, бе? Монстър, умрях. Не, аз не при мене. Умрях. Брат, как се активира? Стой, искам ти да го отключиш. Аз съм ти въвел кода. Стой малко. Okay. Кой бутон? 1763. Ти си, умря ли, бе? Да. Кога? Сега. Брат, как се активира кода? Не знам. О, боже, боже. Докато си обработвах клипа, видях, че трябва да натисна пак онова зеленото отстрани, за да се отвори вратата. Направо няма да коментирам колко тъпо умрях. Ама, да не забравите, че бях една седмица в Англия и вчера ми беше първото цъкане на компютъра. Така че, простено ми е. Другия път ще го минем на 100%. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още да не забравите, да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!